Новината за разхлабването на мерките дойде от премиера с указания. Всичко, което сме затворили в частния сектор, трябва при определени условия, 20, 30, 50%, това трябва да го направите. Двучасовата среща на ресторантьорите и представители на властта завърши с консенсус и решение. Заведенията извън хотелите ще работят с час повече от тези в местата за настаняване. Тези, които прекрачат вечерния час, са заплашени от глоба. Има такива с 24 часа работно време, има такива с 2 часа, има такива с 22 часа. Пак казвам, не е по-лесно да се спре целият сектор, отколкото да се контролира. Бизнесът е дисциплиниран, бизнесът се оборудва включително и с необходимите технически средства за пречистване на въздуха, инвестира много. Общите изисквания на противоепидемичните правила, като носене на маска, постоянна дезинфекция, проветряване на помещенията, това са си общи правила, които се спазват. Тук тема няма. Освен познатите мерки за организираните пътувания у нас, които също се възобновяват, ще се изисква отрицателен тест или ваксина. Също важи и за туристите, които очакваме от ключови за нас международни пазари. За да спасят втория летен сезон под знака на пандемията, от бранша предлагат. Едното от направленията е да се правят групови тестове в държавата, откъдето идват туристите. Другото е да поемат тук хотелите антигенни тестове. И третото направление е ние като хотелиери и ресторантьори да компенсираме гостите с ваучери на стойността на тези тестове. А за безопасност на работещите в сектора, те ще бъдат вакцинирани приоритетно. За да можем преди активния летен сезон да внесем едно спокойствие не само за сектор туризъм, за икономиката и въобще за социалния живот. Със същите мотиви за мярката апелираха и граждани, които започнаха петиция в подкрепа на задължителното вакциниране на служителите в заведенията. Като клиенти, които искат спокойно и необезпокоявано да посещават заведенията за обществено хранене и увеселение, бихме желали да бъдем сигурни, че персоналът, който ни обслужва, не представлява опасност за нас и близките ни. За целта се обединяваме около идеята, че е необходимо въвеждането на специални стикери от РЗИ, поставени на входа на заведението, които показват, че персоналът е вакциниран. Собствениците на заведения одобриха идеята за имунизация, но не и със задължителен характер. Важно е, ако става дума за вакцинация, се вакцинира, както казват и властите, 70% от населението, тъй като в едно заведение, примерно в което работят 20 души, влизат 200-300. Така че ако тези 20 са вакцинирани, а от 200-те никой, няма да получим нужния ефект. Организираните пътувания зад граница и нощните заведения ще подновят работа от 1 април.